те си действат често пъти преплетени. И виждаме, в самия Дамян Груев го показва, той е учител и революционер. И именно в лоното на екзархията, на един културен религиозен институт, се роди вътрешната организация от учители. Да, той, моя колега Милен Михов, издаде една книга, вие знаете, Вяра и меч, нали? Тоест, че няма никакво противоречие между това, което македонската историография, между другото, уважаеми зрители, и до сега продължава така да промива мозъци с едва ли не, че екзархията е някаква българска империалистическа сила, тя се е създала, когато няма българска държава. И тези измислени конфликти, разбира се, конфликти има, те са на междуличностно, на всякакви равнища, но по принцип хармонията и общите действия между двете институции. Ето Дамян Груев по един превъзходен начин илюстрира това единство. Само по повод на тази реплика да завърша. Христо Силянов в първия том на своята забележителна монография за освободителните борби на Македония цитира една подобна мисъл на гимиджиите, солунските атентаторите. Тя е по-лаконична, не е толкова изящна и красива, но още по-точно пресъздава идеологическите схващания на това течение на анархизма. Ще се борим, докато загинем. Христо Силянов, малко по-нататъка, описва как Дамян Груев от подрум Кале минава през Солун и първата му работа е да убеди атентаторите да отложат своя замисъл. Само с няколко месеца. Да не бъде преди въстанието, като една терористична акция, а да бъде в неговия край, на военен език, да, речено една грандиозна диверсия, която да увенчае плода на организацията. Този разговор не е документиран. Няма друг свидетел, да, какво би могло да си говорили двамата. Орце и Дамян Груев. Но аз смятам, че този разговор, незаписан и непротоколиран, би могло да се резюмира с думите «Ще се борим, докато победим», думите на Дамян Груев. И това е съществената разлика на двата мирогледа. Да. Ще се борим докато загинем и ще се борим докато победим. Защото един терорист, който, за когото въстанието, въоръжената борба е цел, а не средство, може да си позволи да жертва своя живот. Но за Дамян Груев, за когото въстанието е само средство за достигане на една по-далечна цел, той не може да си, може да си позволи да жертва своя живот, но не може да си позволи да жертва живота на цяла една нация, на едно население, на част от една нация, да, на македонските или тракийски българи. Да. Значи тези диверсионни акции, които виждаме, че ги има така доста много в времето на македоно-одринската освободителна българска борба, те имат своята така предистория в Старозагорското и Априлското въстание. Тогава също дори Заимов и Бенковски трябвало да запалят Цариград, нали? Кочо Чистеменски и Спас Гинев, при Кочо Чистеменски специално се опитва да запали Пловдив, макар че е изгасен. Нали? Ето, така сами по себе си с пропагандата и с действията, включително и диверсионните, се очертава един паралел между Априлската епопея и Линденската епопея. Той, разбира се, е правен много пъти, но вие имате особено така ценни наблюдения върху тези страни, които някак са останали незабелязани. Ето, ние правихме преди време с академик Димитър Косев едно предаване. Той там категорично заяви, че Априлското въстание е успяло, успешно въстание, не е неуспешно въстание. Може би по този начин трябва да гледаме и Линденската епопея и на действията на Даме Груев и останалите. В историографията се е наложило като другото име на Линденско-Преображенското въстание, втория най-висок връх след Априлското въстание. Един вид негов клонинг, само че е доведен до по-големи размери. И тук идва парадокс. Априлското въстание е печелившо, завършило с победен край, а Линденско-Преображенското с поражение. Често долавям такива тенденции. Да, някои ги казват директно и в публикациите си, или в докладите на научните конференции, други ги прокарват завуалирано, но битува едно мнение, че Линденско-Преображенското въстание е завършило с неуспех. Тази преценка, по мое мнение, идва от едно късогледо вторачване в конкретиката на фактите, да, да, и в обособеността на фазите. Като се пропуска едно естествено интегрирано развитие на подготовка, провеждане, последици. Именно в осмисленето на подготовката, провеждането и последиците, взети като едно естествено развитие, може да се направи разликата между стратегическото мислене на Дамян Груев, който вижда по-надалече, и обикновеното казуалистично причинно-следствено мислене на хора, които не са родени и не могат да бъдат лидери. Дамян Груев много добре
може би и така, опита му като историк е помагал, погледа му в миналото да рефлектира съответно и като визия за бъдещето. Но, разбира се, най-вече му помага това, че е близо до народа и като истински водач не той натрапва на хората готови рецептурници, смисъл чужди идеологически доктрини, а долавя трептенето на народната душа и сам резонира спрямо нея. Сега като стана дума за тези паралели, тук пред нас с професор Елдъдов е една-две странички от македонската Википедия или Википедия, както те я пишат. И там парадоксално е дано да не го поправят след това наше предаване, тъй като знам, че гледат нашето предаване в Македония. Тук е казано съвсем директно, че той е приложил опита на българската революция. Значи те явно са го преписали от някакъв български текст, така ми се струва, но нали, в македонската Википедия все още пише, че Дамян Груев е използвал директно опита на българската революционна организация. И това е самата истина. Дамян Груев е ходил да прави комитети, четейки откази от записките на Захари Стоянов и с устава на БРЦК, което също говори пък за неговата дълбока привързаност към българската национална идея. Така е. Това е документирано и да. По другите лидери. Те буквално с устави и програмата на БРЦК създават една нова организация. Даже, представете само за мен, да. Како що сам кажува, Даме Груев, организацията е създадена по образец на революционерната организация в България преди ослободуването по примерът на Ботев, Левски и Бенковски. Макар че в същата тази Википедия за Ботев мисля, че имаше нещо и за Левски, но Бенковски е непознат. Но ето тогава така. Нещата са други. Но всъщност и априлското въстание, ако така се взрем на дълбоко в историографията, ще забележим, че и за него мнението не е еднозначно. Разбира се. И тогава, когато се е подготвило или вече се е провеждало въстанието, имало хора, които са отричали неговата необходимост и в последствие в историографията имало подобни оценки. Беше ли необходимо, не беше ли прибързано, защо въобще трябваше да се дава подобна жертва? Не трябваше ли да изчакваме Русия или някой друг да не освободи? Същото е и дори в по-голяма степен за Илинденско-Преображенско въстание. Най-вече за това казвам, защото смята се, че за целта на Илинденско-Преображенското въстание е била политическа. В смисъл извоюване на, ако не освобождение и прямо присъединение към България, то поне някаква форма на политическа автономия. Член 23-ти да. Или някаква версия на този Но за истинските революционни водачи, като Дамян Груев, той е първият и най-добрият пример, за него и за хората от неговия ранг беше ясно, че въстанието има и една друга цел. Екзистенциална, не политическа. Да спаси българският народ, българското население в Македония и Тракия от геноцид. Да, вие ми обърнахте внимание нещо, което аз самия не съм забелязал, не съм все пак специалист по тази материя, че там директно се говори за геноцид. И това ми се струва, драги зрители, че никой като че не го смисъл в обществен план, освен така, как да кажа, водещите специалисти по темата, като професор Елдъдов. Наистина въстанието е повлияно от геноцидите в тогавашната Турска империя и може би, не, може би, ами със сигурност една от причините то да бъде подкрепено от Груев, макар че той има също резерви към недостатъчната подготовка, е именно това. Но аз ще ви помоля да развиете тази теза, тъй като тя е много важна. Но наистина е странно как да. До сега никой не го е забелязал не е някакси, акцентирала да. Повече на този проблем, защото ясно и недвусмислено е казано не някъде и другаде, а в общия въстанически план, по който след това е направено оперативното да. Планиране по отделните окръзи. Този план е написан от Христо Матев, съратника на Дамян Груев и негов събрат по съдба по затворите и по Друмкале. Там изрично е казано, след първата точка, която обяснява, че въстанието ще бъде партизанско, ще щади населението и ще бъде по-далеч от населените места, втората точка казва, целта на въстанието, на борбата е не ние да победим Турция, а тя да не може да ни победи, да бъде колкото си може по-дълготрайно, за да предизвикаме европейската намеса. И точка трета директно отправя вниманието към положението на арменците. Като казва, вижте да се получим от съдбата на арменците. Когато бяха силни и многобройни, Европа си грижеше за тях. Когато ли ги ликвидираха, арменски въпрос слезе от дипломатическата маса. Сега са нищо. Една сянка. Достатъчно ясно е казано откъде черпят идеи. Значи, те имат личен опит, освен от пресата, от информацията, т.е. те са били в точно там на заточение и са видели. Не само това. Двете организации, т.е. двете движения се сътрудничат тясно. Те са като скачени съдове.